Да. Момиче като мен няма работа с теб. Даме си за поканата, но деня ми е заед. Благодаря чак да бъда самото фей, без да имаш за ни мисли за вей. Тъчката не оттам, няма да се време, но да токи си до там. Спускай точно днес, си за мен ли си дошъл, без да имаш за ни мисли, обичай би ли могъл. Ти ли си това, което търсех, ти ли си това, къде беше до сега? Питам те, не беше до сега, Ти не дей, ти къде без мен? Ти не дей, ти не дей, ти къде без мен? Ти не дей. Къде се губи до сега? Не си пил преди това? Да се губи до сега? Да си бил преди това? Но като тях с менталитет, обаче не ги видях. Да не би да съм кафе. Значи искаш да се смене от първото ми здравей. Ти не въви, миналото остави. Най-добрия и по живота си направи. Пускай точно днес, ти за мен ли си дошъл, без да имаш за ни мисли, обичай би ли могъл. Ти не си това, което търсех. Ти ли си това, Де беше до сега? Питам те, къде беше до сега? Ти не дей, ти къде без мен? Ти не дей, де. Ти не дей, бе. Се губи до сега, къде си бил преди това, къде се губи до сега, се бил преди това, ръцете долу, ръцете горе, ръцете долу, горе, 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 ръцете горе, горе, горе. Се губи до сега, да си бил преди това, губи до сега, къде си бил преди това, ръцете горе, ръцете долу, ръцете горе, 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 долу, горе, горе, долу, долу, горе, горе. Бум! Едно видеоклипчето да ви е харесало, защото на мен много. Ще качвам още много клипчета. Нали, няма само така да си видя, но скоро ще се покажа не като анонимна. Довиждане и до следващия път. Бай-бай!